бате, бате, како, како гледай. Първи срещи, сега го виждам за първ път. Ооо, Стояне, какво става? Как е детската мечта? Разглеждате ми колата ли? Да, много яка. Харесва ли ви? Чакай, чакай, сега ще разгледам. Еле, се едно диви котки са го драли това. Може да е тигър, тайгър. Гледай какво става. Еба ти якото. Стъклен таван, мечтал съм си, обаче гледай кое е гадното, нарязан. Бутонче натискаме. А, работи, това нарязано е добре. Работи. Нарязана, ма работи. Ма той мога да оставим така, ще се едно шкаем тигъра влезна вътре. Охо, работи. Това е мрежичката за комарите. Ева ти якото. Ку-ку, ку-ку. И сега това изглежда като реклама, нали? Мос Ауто Мерси. Е, какво да им кажа на тия? Хора, толкова се кефа, че не мога да си представите. Извиняйте, че ви занимавам с моите емоции, обаче в крайна сметка па е редно, защото ще кажете, е, какво караш? Ето какво карам. Кеф, бате! Нали ви е ясно, че докато го направим да е в движение, ще мине много време, но в крайна сметка така се изпълняват детските мечти, когато джоба не ти е подуен. Бате, бате, како, како, лелео, лелео, тази блузка ви я показах. Днеска съм с другата фанелка на Бричка.com, която може да си купите от сайта на Бричка.com, си цъкнете и си поръчате. Турбо готин, защото е с турбо. Тая днеска ще е без турбо, по какво да познавате СРТ-то, по етия отвори. Гледай какво става, то са калници, то са раздувки, то са фланци, надписи, двойни стъкла, форми, килес, отварници на дръжките, големи, огромни двайски с огромни спирачни апарати, разбираш, че е бърза. И сега има нещо, което в всичките нейни конкуренти днеска ще си говорим. BMW X5, Mercedes ML и разбира се SQ7. Еми те нямат едно нещо. Заставаш си отзад и ако искаш всички да видят и всички да чуят, просто натискаш два пъти бутона на дистанционното. Тя свирка, вика всички. А днеска ще гледаме епизод единствено и само за Grand Cherokee четвърта генерация, но SRT. Grand Cherokee четвърта генерация VK2 се прави от 2010 година до днешни дни. За разлика от другите Cherokee-та, където могат да се сгубят по целия свят и къде ли не, SRT се сгубява само в Америка, което я прави абсолютно оригинално. Е, това е яко. И всъщност се оказва, че това е май новия автомобил на Бричка. Защо ли? Защото след като имаш един път SRT, искаш да градиш и оттам веднага се обаждаш на Мос Ауто и казваш, искам Cherokee, 4x4 SRT. Вече да може, като му дадеш газ, да скача, защото това е един от автомобилите, който е най-рязък от старт. Мос Ауто го докараха с малко щетички, отдрано от едната страна, вътре вандализъм, нарязан салона, тъй като той салон е скучен, сега ще ви покажа, обаче го правиш да не е скучен. Тук имаме три фейслифта. Разликата вече е фрапираща. Това е втория фейслифт. Първия фейслифт е леко по-грозноват отпред. Истинското SRT за мен става от 2014 година. Защо? Ще ви подскажа. Защото има разлика в скоростната кутия, във външния вид. Искам да забележите, в фарчето вътре е нарисуван Вилис. Джип Вилис. Да знаеш къде се намираш. Лупите завиват. Като цяло фаровете са добри. Моя съвет е задължително фолио отгоре, защото почват да жълтеят и понеже е доста бързичка, почват да се износват отгоре пластмасите. Но истината е, че не светат прекрасно. На дълги свети хубаво, но на късо малко понякога не ти достига, ако е леко мокро. Ако пътя е прекрасен и чист, светат чудесно.
адски много системи за защита. Това е вече еволюцията на Чероки. Старото беше доста по-опростено. Тук този автомобил печели над 30 награди. Говориме като джип Grand Cherokee, не като SRT. И като SRT също печели доста награди. Е това около е много важно. Системата за сигурност. Имаме система за челен сблъсък. Имаме Line Assistance и Distronic, което е перфектно. Просто тази муцуна по никакъв начин не мога да объркаш с нито един друг автомобил. Е тук, това е първата стъпка, към която аз се пристрастявам към американските SRT-та. Еми, гледай го. Прилича ли ти на BMW, на Mercedes, на Audi? Моли да ги различа сега. Кога е X3, кога е X4, кога е X5, кога е X6, кога е X7. Погледаш отпред, едно и също. Влизаш при Mercedes-ите. Кога ще е GLC, GLE, GLME, GLJME? Еми, не. Ето, тая форма няма объркване. Тук имаме единствено и само електромагнитни амортисьори, които не се регулират по височина, а само по твърдост. Когато отидете да си купувате Grand Cherokee SRT, задължително проверете окачването, тъй като след около 100-150 000 км започват амортисьорите. Те работят, но започват да се разхлабват и леко почукват. Хубавото е, че в България имаме място, където може да се рециклират, иначе са малко скъпички. Огромни 6 бутални спирачни апарати Brembo отпред, което означава, че трябва да мога да го спрат този звяр, защото се засилва. И излизаме на 20 солови гуми. След като дойде, задължително я закарахме и сменихме гумите и сложихме и фланци. Много е трудно с SRT-тата слагането на фланци, защото трябва да има специалисти, които да могат да ги монтират, тъй като се подрязват оригиналните ботове, защото се прави с преходни фланци. Но наистина има нужда, защото колата седи малко вец кръка път пъдък. Една така, като цигулка, гумите седат доста навътре и не се плашете, защото винаги предните гуми на Cherokee-то седат с големи наклони и затова се износят отвън. Щом вземете колата, задължително е закарайте на реглаж мостове, нови гуми, фланци и задължително спирачките да са ви перфектни. Свалете си от приложението Cardbox напълно безплатно мултибричи карта, карта за отстъпка, защото тези огромни апарати е хубаво да ги закарате в GI AutoFrame, за да ви ги рециклират най-евтино и всичко да бъде перфектно и на цвят. И разбира се, на първо место да работят адекватно. Четири по четирито при SRT е съвсем различно от задвижването на обикновеното Grand Cherokee. Тук автомобила основното задвижване е задно и когато автомобила почувства, че има нужда, включва предното. Но то става за такава милисекунда, че въобще не може да разберете, което го прави абсолютно лесен за дрифтиране и за парзаляне. Стига да може да си го позволите, разбира се, и да умеете. Задницата седи леко по-навирена, което го прави по-агресивен. Малко е като питбул. Ар! Отваряме предния капак и тук вече нещата са доста различни. А сега да видим какво се случва. Случва се, че имаме ново поколение Хеми. 6.4 V8 470-485 конски сили, 630 ньютон-метра. Малък, компактен, спортен, всички казвате гати животното. Като отвориш предния капак и го виждаш как се е събрал на средата. И всички казват, е това ли е сърцето на мечката? Ти си много пристрастен, затова говориш така. Ама аз затова съм пристрастен, защото знам, че работи. Нямаме директно впръскване, добре познатия ни стар американски метод Хеми. Повишена мощност, изключително здрав, изключително надежден и само ще ви кажа с какво се различава от другите Mercedes, BMW и Audi. Между 400 грама и 1 литър разход на масло на 10 000 км. Сега, да видим на какво ще отговориме. Нямаме други вариации, имаме Trackhawk версия, за нея не ви разказвам много подробно, защото ще я снимаме и нея. Trackhawk всъщност излиза малко по-късно при втория фейслифт и имаме 6.2 компресор. Не турбо,
но колата става турбоготина, битурбоготина с компресора. Там имаме за пръв път в света най-мощния SUV на планетата. 707 конски сили. Но и тук всъщност имаме най-голяма литрова мощност при SUV-овете и това е 6400 кубически сантиметра. Изключително лесен за обслужване, изключително евтин за обслужване. Едно от важните неща, че задължително трябва да се кара единствено и само с маслото, което пише дори и на капачката. 0W40. Тук съм ви показал на Хадо антифриз, който се води вечен. Това означава, че ако не ти тече системата, го слагаш и няма нужда да го сменяш. Защото ако не карате с такъв антифриз, е хубаво антифриза всяка година да се сменя. Иначе образува едни парцали и не е добре за охлаждането на този двигател, защото и без това американските V8-маци работят на по-висока температура от 90 градуса. Това не трябва да ви стряска. Минават през всякакви видове тунинги, може отпред да му се монтират разпънки, може да му се сложат аербоксове, някои им слагат и турбо, и компресори, и чарджери, и всяка вид техника. Като цяло автомобила задължително му сменете свещите и смените маслото малко по-рано с по 1000 км. Ако го карате на шутове и само градско на 7, ако го карате смесено на 9 и ако го карате извън градско 13. Искам да го чуя. Бон-бон! Тя да му дам газ да го видиш как се клати. Има си фабрично прекъсвач, който не дава да удря максимума на оборотите, защото автомобила не е натоварен. Единствената екстра, която няма за разлика от немските си събратя, вакуум на вратите. Влизаме вътре и ни пада ченето. Защо ни пада ченето? Всъщност, защото автомобила дойде целия нарязан отдолу догоре. Що са го нарязали? Дали заради застраховка или някой не харесва, някой не ме интересува. Хубавото е, че дойде на още по-ниска цена. Мусалото го докараха и това, което направихме е, че Владо Чаво Инсайт е направо извънземен. Цялата кола се разглоби до ламарина и всичко се изгради наново. Почваме алкантара отгоре, червеничко, минаваме през таблото, защото и да не беше нарязано, всички черокита, без значение дали SRT-та или обикновени, ето в тази част им се надува таблото. Обикновено леко ефтинка пластмаса, която почуква, тук е облечена в алкантара, карбон е оригинален. Минаваме надолу, но седалките в тази форма, в която са докарани, са едни и единствени само в света, защото седалката е обикновена. По принцип са доста удобни, доста комфортни, в момента са направени направо извънземни. Тук имаме вътрешен 3D шеф, което е изографисано SRT, имаме няколко вида кожа. Абсолютно по избор е направено, имаме гладка кожа, лицева, обърната, алкантара, имаме канали малко прилича на трансформърс, имаме кожа на дубки, лоста се бели обикновено, тук е направен черен пиано лак, защото иначе се бел, малко гадно стават и по пръстите. И центъра на волана, 3D, навътре, червено, SRT изографисано. Сега обаче палиме, натискаме бутона, електрически волан и седалка. Два дисплея, по-голям и по-малък. Имаме сведения за автомобила, дали има някакви грешки и някакви проблеми. Оттам минаваме през километри в час, през мили, имаме G, мил, ускорения. Абсолютно цялата информация за автомобила, малко сме като в GTR. Но този тип оборудване се появява 2014 година при първия фейслифт. Преди това има разлика в таблото и много просто ще го познаете. От тук стърчи една гега и имаме 5 степенен автоматик на Мерцедес. Ето това е старото. И затова казвам, че
Това SRT на четвърта генерация, първото до 2014, е просто преход към SRT-та. Тук имаме 8-степенен ZTF. Централен дисплей с тъчскрин. Имаме мултимедия, радио, имаме контрол на всичките седалки. Имаме подгрев в две степени, обдухване в две степени. Имаме подгрев на волана, имаме активно огледало, имаме автоматичен шибидах и плоча, която се отваря, плюс покриване на тавана. Обслужвайте го, мъжете го редовно и го отпушвайте, за да нямате проблеми. Тук вече е управлението и сърцето на душата и силата на SRT. Имаме бутон, както и при обикновеното Чероки, но тук имаме различни режими. Тук почваме то за тегляне, Snow, автоматичен режим, който сам втвърдява и омекотява амортисьорите. Имаме и спорт, изписват и на таблото, колата става по-агресивна и по-твърда. Имаме и трак, в който става още по-твърда и изключва тракшън контрола. Т.е. вие трябва да я карате. Подлакът ми, който накарах Владимир да ми го направи една идея по-мек, за да може да не ми убива на лакътя. 12 волтова зареждачка и тук се намира медията, където може да си слагаш дискчето. Допълнително. Червени колани, за да могат да отиват на червените апарати. Е, голем кеф. Сега обаче да отидем да провериме отзад, да видим какво се случва. Лесен достъп, леко е високичък, но лесно се качваш. Хубавото е, че от ето тази дръжка отстрани можеш да регулираш гърба на седалките, което е хубаво, луксозно и комфортно. Имаш обикновен подлакътник с двоен къп холдър, който е удобен, мрежичка, подгрев на седалките, имаш нещо много яко. 150 ватов контакт с две USB-та и голям стъклен таван, което е кеф. Имаме уникална мултимедия, музиката направо ти изкъртва главата. Имаме и баскаса в багажника. Леле мале, субуфер. Треска мазверски. Обемене, добре, имаш доста място. Честно да ви кажа, отзад ми изглежда по-оборудван от новата Q7. Честно. Задницата на SRT-то никога не мога да объркаш. Защо? Защото, освен че си пише на централната капачка, която е за основния теглич, всички излизат с тегличи и двойните ауспуси, които са изрязани. При фейслифта 2018 излиза вече с двуцевка. Тук имаме специално полирани, те са черни, ама са от някакъв метал, не му разбирам. Истината е, че понаправих малко и генерацията, защото фабрично е леко тиха. Даже е малко чак неприятно тиха, защото знаеш, че има 6.4, пък въобще не го чуваш. И малко Drift Crimes я пипнаха и я направиха. Не да те дразни, не да кърти и да дразни комшиите. Просто да я чуваш, че е леко живичка. Парктроници и мрежички. Не мога да не я чуваш. Гледай сега, седиш си, кефче и си играеш с ключа. Той фабрично има клапи и си регулира, когато даваш газ и я слагаш на спорт, на нормал, затваря, отваря, но когато преработиш и леко генерацията, става чудесно. Багажника се отваря не като го къртиме, а просто само леко стискаме или натискаме два пъти бутона на дистанционното. Електрически е, камера за задно виждане, штора, най-обикновена, тук вече се вижда, че е малко по-евтинко, пластмасичка, багажника е леко висок, но е удобен. Очарователната ви съпруга или приятелка да може да товари неща. Имаме закачалчици, за да си закачаме пликчетата, не се турмечкат из багажника. И отляво имаме джобче, но нещо много яко. Натискаме и имаме фабрично фенерче, което да си светиме, ако нещо ни се наложи по багажника или не дай си Боже, да ни се наложи да сменяме гума. Това вече наистина ме кефи.
огромно мазе с огромна резервна гума. 18. Джубове, да си наслагаме хадо спрейове, малко масълце. Най-интересно е, че може да извадим резервната гума и да си сложим, ако пожелаеме, и газов инжекцион. Всички ще кажат, как си купиш такава кола и ще сложиш газов инжекцион. Да, защото евронормите го изискват и когато съм на газ, може да си влизаш къде си пожелаеш. Тук имаме специално подарен сак от Владо, бачал ми сайт, бричка.com, SRT, дърпаш и искам да видите каква е изработка. Специално произведено за мистър Филип Лазаров. Е, тук вече ми е кеф. Еволата, Владе, голема работа си. Тия сакове обикновено, като си ги поръчаш в Порше или Фауди, направо ти отвяват главата. Кеф. Слагаш сакчето, пускаш торичката да не ти е шумно и американска работа. Погрижи ли се? Ами ако си по-нисък, ами ако си инвалид в количка, как да натискаш тия бутони тук? Ето го. Почва да писка и се затваря. Аз сега нямам търпение да ви го покажа как се кара, защото е ясно, че съм го карал. Стар бутон. Много хора си казвате, добре, като е палиш от ключа, няма ли да откраднат? Не, няма да откраднат. В момента, в който е запалиш от ключа, всичко е неактивно в автомобила, освен да духа температурата, която си настроили, ако е студено, почва да си топли волана и седалката, ако така си го програмирал, ако е топло, почва да се охлажда. В момента, в който натиш спирачките, трябва да местиш лоста или волана, не се мести нищо. Натискаш бутон и колата не функционира. Така че трябва да влезеш с ключа вътре, да я запалиш. Червен колан, като червените апарати. Еко бутон. Ако искаме, натискаме го и колата тръгва от втора. Натискаш бутона, дърпаш до край, директно и тръгваш. Първото, което усещаш, е, че автомобил е супер плавен. 8 степения ZF е съвършен. До първия фейслифт, до 2014, сме с 5 степена мерцедесова кутия, която всъщност може с софтуер хем да стане малко по-силен мотора, хем да започне да превключва още по-бързо. Но истинското SRT започва да се прави от 2014 година, когато вече имаме такъв лос. При 2017, втория фейслифт, вече имаме лос с позиции. Колата се усеща доста твърда, като гумена топка е. Това е един от недостатъците, защото тя наистина е бърза и когато е бърза, е направена така, че трябва да може да завива и да спира. Няма странични шумове бум-бам, трес, кърц, но усещаш пътя. Огромни 20-солови гуми и чете пътя. Когато я сложиш на спорт, изписват и на таблото, става още по-твърда и има определено разлика между едното и другото. Когато карате SRT, проверявайте предното окачване да не тропа, минете през няколко дупки, не на пълна газ, а лекичко дори когато минавате, не трябва да чука и да тропа, а да бъде плътна. Волана е много директен и много послушен. Може да се програмира, да си го затягаш, да си го обтягаш, да ти е мек, да ти е твърд, при по-висока скорост да се затяга. Изглежда голям, но не е. Достатъчно послушен и дебел е. Когато минеш на спорт режим, интересното е, че колата става много рязка. Изключва еко мода. Когато натиснеш да превключиш или си превключи тя, пука. Едвам пипаш клавиша и вече включва предавка. Уникална е кутията. Гледай, само докосваш. Много по-добре е дори и от спортното Камаро. Доджо, в това нещо са се постарали, както го пипнеш това перо, усещането е доста по-добро. Пускаме на автоматичен режим. Една идея омеква, но все още е твърда. Определено от всичките съперници, Mercedes, BMW, Audi, Range Rover, това е най-твърдата кола и най-спортната, но все още има най-сериозния дух. Си говорим за цените. Отваряш Mobile BG регулатора, понякога има по 4, по 5 бройки, по 8 бройки, понякога има по 2, по 3 бройки. Започваме от около 50 000 лева преди фейслифта, който аз не ви препоръчвам, защото все още си е old school автомобил, а е доста скъп. От около
65 000 лева, вече може да се купи 70 бона, може да се вземе вече първия фейслифт и около 90 бона вече отиваме на втория фейслифт. Трахолка започва около 130 000 лева, 140, 150, 160 до 200 бона, зависи колко е нов, него ще го покажем в друг епизод. Истината е, че за парите си малко е по-скъпо от това, което очакваме, но после поддръжката е доста по-евтина. Поддържа се лесно, леко, ако се колебаете, се чуете къде, не е проблем, в Q-сервис може да си проверите автомобила и да си го поддържате. Има ги в цялата страна тия сервизи, запазва си през интернет и всичко е наред, даже в Рима. Но тук голяма роля при закупуването играе Most Auto. Защото Most Auto е внесъл този автомобил и Most Auto могат да ти внесат. Интересното е, че в Америка адски много ги крадат. В България не, за сега, но в Америка ги крадат адски много. Много ги харесват и много ги крадат и Trackhawk-а, и SRT-то. И повечето са в перфектни състояния, като си ги купуваш от търг, ако не си ги купуваш от шоурум, разбира се, може и от шоурум да си ги купиш и Most Auto да ти го докарат. Това е разликата с предшественика ли? Спираш, пускаш на спорт, завърташ на трак, пускаш лънч контрола. От 0 до 100 никой не знае. Между 4,2 и 4,7 секунди. Е, това вече е доста бързо. А при трак холка, там нещата са много сериозни, по 4 секунди. Разхода на гориво, как ще го забравим? Сега ще ви кажа веднага. Колко харчи? 40 на 100? 50 на 100? Не. Градско с трафика, колата харчи около 17, тъй като има система за гасене на 4 от цилиндрите. Е, това вече е готино. Както върнеш гъста или закрепиш, веднага, както почва да ръмжи на 4 цилиндъра, демек става двигателът на половина. Около 17-18 на 100 градско. Ако даваме газ, отиваме около 20-21. Извън градко харчи точно толкова, колкото караме. 120-12, 130-13, 140-14. Колата, както искаш, може да караш и с 250 км в час. Ако има къде, разбира се, немска магистрала, харчи 19 на 100. Това е. Така че си ги смятай. 20 газ са ти 20 лева. 15 нафта са ти 30 лева и накрая викаш и тоя се сертето колко много му харчи. Извода е следния. Малко по-скъпо е да я купиш, но определено е мега ефтино да я поддържаш, ако искаш спортно Grand Cherokee. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, бричка.com, Facebook, Instagram. Влизайте във всички брички.com, за да напишете какво ви е мнението за автомобила и да дадете съвети на тия, дето ще съберат смелост или вие ги накарайте да съберат смелост, за да си купат такъв автомобил, защото истината е, че все още автомобила, джипа, суфа, SRT-то има дух и когато захождаш към него, винаги се кефиш. Елегантен е, стилен е и грубоват. Много е различен. Той не буксува, а скача от място. Наистина, както отива на един силен мускулен спич, така отива на един елегантен мъж, а така отива и на една чудесна дама. Да, все още е скъп да си го купиш, но от всичките негови конкуренти е най-евтин за поддръжка. И все още не е с директно пръскване. Браво на американците, бе. Имате дух, че още бе. На батко момчето с кефши ти се радва. Хайде да ти подавам гъщица, че как стартираш. Ха! Си е кеф. Абе, аз на всички други им казвам, че са универсални автомобили, ама ти си универсален автомобил. От 0 до 100, под 5 секунди, 4,2-3 секунди, имаш лаунч контрол, имаш 4x4. Да, возиш твърдо и ми друсаш и ме дразниш понекога, обаче му ти сложа газова уредба. Most Auto те вкараха на далавера доста ефтино, крайна сметка те взех почти без пари, сега ще покарам и пак ще продам на далавера. Ето повече от това на къде, кажи ми. Верно си универсален автомобил, различен си и така, и не ти крадат огледалата. Надявам се за сега и никога не ти се случва.